Добре дошли в пространството на Дориан. Днес е събота. Планета Сатурн. Сатурн символизира дисциплина, мъдрост, търпение, отговорност. Той ни напомня, че всичко ценно в живота се изгражда с време, постоянство и осъзнати избори. Интересен факт е, че английската дума Saturday означава буквално денят на Сатурн. В много древни традиции събота е била ден за равносметка, подреждане, освобождаване от всичко ненужно в дома, за да започне новата седмица с лекота и яснота. Цветовете, които може да използвате, са тъмно-лилаво, черно, графитено-сиво и тъмно-синьо. И така, първата карта е осмица Пентакли. Тази карта ни напомня, че майсторството не се постига за един ден. Всяка малка крачка, всяко ново знание и всяко усилие ни доближава до човека, който искаме да бъдем. Тази карта е изключително положителна, отговаря за земната стихия и тя ни приканва да обърнем внимание към себе си, не да се сравняваме с другите. Важно е да виждаме нашият напредък, този човек, който сме били преди ден, седмица, та дори и година. И така, следващите карти, които изпаднаха, са шестица Пентакли и карта 21 Светът. Шестица Пентакли. За какво ни говори? Животът ни напомня за баланса между даването и получаването. Виждате, тук има 6 монетки. Какво казват те? Позволете си да приемете помощ, ако имате нужда от нея, и да дадете ръка на някой друг, който се нуждае от вашата подкрепа. Тази карта ни учи да сме благодарни. Най-голямото богатство не е това, което ние притежаваме, а възможността да споделяме знанията си. Осмицата казва желание да се учим, шестицата напомня ни, че това е път, по който ще вървим с още някой. Светът, 21-ви аркан, пък ни говори за завършен цикъл, който ние накрая ще изпитаме удовлетворение. Този цикъл, щом приключва, идва и новото начало. Тя ни напомня, че всяко усилие има значение, дори когато резултата не се вижда веднага. Светът носи усещане за цялостност. Той показва, че когато сме търпеливи и постоянни, идва момент, в който започваме да виждаме смисъла на всичко, през което сме преминали. Тази карта ни насърчава да погледнем назад с благодарност, напред с увереност. Не се отказвайте, ако все още не виждате плодовете на труда си. Всичко, което изграждате с постоянство, любов и търпение, ще намери своето време. Повтаряй след мен. Днес избирам да освободя всичко старо, отживяло се, което вече не ми служи.